Могат момченците да карат там колело, сега карат тук. Те беби айде да. Да пусна ли малко от тази пръста? Пускай вече. Поснимай малко. И трябва това ленче да му се остави, за да може да полива и да поема в корените водата. Само хладен да го оставим, да може да... Честен го! Телевизията ще изгрява. Да, хубаво стъпи. Браво, така, трамбове хубаво. Тежка, така, браво. Давай, хайде и ти едно къде. Давай здраво, така, браво. Така, хубаво тъпче. Така, сега, дай да сложим. Така сега. Браво. Всичката вода. Да.